Анна. Кои бяха другите, бе? Йордан, Дари, Калина, Дария, Дария. Данчо е тука. Калина, Антония. Дария, Кръстю, така, Мариела, Мария. Добави ти Мариела, брат. Асена. Добре, Тук. добре, брат. Моля, мога да смага Борислава. Марти. Кръстю. Тук. Колко грубо го Да. Ха, Лесна! Допускане. Лесна! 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 Оли, не! Та се насра! Мамичката му мръсна! Не съм Тия насирал науки. никога някой толкова яко, че да лесни, като му казва тук! Ето е, джойна. Връщай Айна. така, викай ти другите, ще става шоу! Прием. Влези, вали! Как насрах! Сва! Аре бе, те тъпанари, няма да джойн бе, кои са ни другите от класа, бе? Как им бяха имената? Брат, аз ще забравя имената на тия лайна. Геро, да. А, не ми дава, пиши ми фейл, Чувате ли ме? Лейджен Лъки Смайлин Риела влезна. Да. Добре, Мария. Тук съм. Мале, Ивца, немай бе, брат, телефона почва да снимаш да слагаш слушалките долу. Направи Искам го, бе! без това. Ей, тихо, бе! Госпожо, тук съм намерих разговора. Ей, сега. Добре. Извинявай, Госпожо, разбрахте ли кой е мътвал миналия час? не съм разбрала все още. Когато стане ясно, така и да е. А, госпожо, вие как че са получили някакви известия, можете ли си споделите екрана да ги видим тези известия? Защото така ще разберем дали е истина това. Добре, само че не може да се случи в момента, тъй като съм от телефона. Това е причината, поради която не можах да Ай! организирам събрание. W. Нещото, което освен проверката този час, искам да изгледате това видео, Ивак, чули понеже го? няма как от телефона да Как си го такова споделя темата, като да. екран. Разчитам всеки един от вас да го чувства Ядосвам, че предварително. Или родител ми казва, или съответно ме Ай, признай предупреждава се, ма! да се извини отсъствието без Курва! родител да ме информира. Примерно, Курва! ако имате проблем с тока, с интернета, някакъв технически проблем, в рамките на деня, най-късно Той. вечерта след отсъствието, родител трябва... Има ли някакви въпроси, нещо, Едва което се може да чува. ми искате да обсъдим? Чули се добре? Да. Много. Има ли Госпожо, други ще въпроси? видите ли Да. лични съобщения в Teams? Моля? Пратила съм презентация за пешката. Не чух. Ще видите ли Сега презентация? пак ще А, пуснем не, 10 той А как такива? ще Судото. дам с техническата част. Хона и тачи. Добре, включим разговора. Има ли още нещо, което искате да обсъдим, да ме питате? Има. Има, само... Добре, ви пожелавам хубава вечер. Бака. Благодаря. О, май гад. Така, скъпи приятели, насираш даскалите. Чао, лека вечер.